Бизнесът приема като основен икономически проблем за страната високата безработица, а не свитите доходи. Кои са причините, ще научим сега от анализа на Григор Димитров, който е експерт от Българската стопанска камара. Здравейте и добре дошли! Бихте ли ни казали повече за анализа, който представихте в последните дни? Анонсът, който извадиха като новина колегите от агенциите, беше, че в 46% от компаниите работи само собственикът. По предложение на министър-председателя, ние подготвихме един кратък анализ на състоянието на икономиката в страната с няколко приоритета. Първият приоритет беше деформации, които има в икономическото ни развитие, но основният акцент беше главно за пазара на труда. Ние считаме, и това от няколко години непрекъснато се стараем да привлечем вниманието на правителство, че един от големите акценти трябва да бъде именно скриването и запазването на работните места. Състоянието е критично в момента. Повече от 600 000 души има безработни. Трагичното е това, че повече от 200 000, 225 000 са трайно безработни. Са, така нечето, обезкуражени лица, които повече от 2 години не са били на работа. В момента безработицата вече, реалната безработица надхвърля 18%, но има един акцент, който не мога да не го пропусна, това е младежката безработица. Повече от 30-38% от младите хора в България във възрастовата група до 29 години са без работа. За съжаление, това и по официалните данни, както на нашата статистика, така и на Евростат, е факт. България е сред страните с най-висок процент на младежка безработица. Да. Вашите данни обхващат и така, това наистина е много тревожна тенденция, като прибавим и другото, че повече от 70 на 100 от младежите, които са без работа, са образование средно и по-ниско от средно образование, което показва и за равнището на квалификационното равнище на малата генерация в България. Има ли много фалирали фирми в доклада, който вие представяте, в тези данни? Ние направихме, освен това, този доклад, който дадахме на министър-председателя, имаме направено едно изследване за малките и средните фирми в периода 2007-2012 година. Данните са много тревожни. Около 140 000 фирми са останали по същество само с управител, т.е. те практически не работят. Най-много са пострадали, така да се каже, от кризата, фирмите, които са над 10, от 10 до 100 човека. Но фокуса около 40 души фирма са наистина много сериозно пострадали от фирма. Ние преди малко в предаването разговаряхме именно за проблемите на малкия и среден бизнес с Петър Стоянов, който е председател на една от браншовите асоциации. Представихме каква е ситуацията през техния поглед, представихме и някои от мерките, които те предлагат за дискусии сега в периода, когато партиите дебатират по своите политически платформи. Какво според вашия доклад, според вашите данни би могло да се направи, да се предприеме като мерки за подобряване на ситуацията в пазара на труда? С няколко прости думи искам да обясня. Да разкриеш бизнес, малък и среден в България, е подвиг. Защо? Защото държавата, вместо да подпомага и общините, вместо да подпомагат развитието на малкия бизнес, те по всякакъв начин иска да покажат как не трябва да се развива бизнес. Какъв е? Имаме повече от 800 разрешителни режима в България. Вие говорите за административните бариери. Изключително високи. Около 116 лицензионни режима. Около 250 регистрационни режима. Представете си какъв лабиринт трябва да мине един предприемач, за да стигне до желаното разрешение да открие ново работно место. Преди да дойда тук, гледах една статистика на Световната банка за възможности за разкриване на бизнес в България. От 140 държави България е на 67-о место. Като ние сме някъде на 80-85-о место в тази класация по получаване на разрешителни, достъп до електричество и така нататък. Тоест в световен мащаб ние сме към средата, но предполагам, че ако говорим за страните от Европейския съюз, отново сме на дъното. На дъното сме, да. На дъното сме и, както казахме, по безработица. Добре, освен на ограничаването на тези административни бариери, трябва ли да има и фондове за финансово подпомагане? Нещо, за което говорихме преди малко с господин Стоянов. Наистина трябва да има финансови
финансови стимули за малкия и средния бизнес. Ние бяхме направили такова предложение към Българската банка за развитие, средствата, които са от държавните фирми, да бъдат в тази банка, концентрирани в тази банка, и да бъдат давани с ниски лихвени условия за малкия и средния бизнес. Очевидно, това решение в момента се разглежда. Освен това, добре би било при получаването на субсидии от Европейския съюз, процедурата за достигане до тези облегчена. Да бъде облегчена и те да бъдат с предимство, а не фирми близки до властта, фирми големи, които имат възможност да плащат и не е тайна и комисионни, тъй като по отношение на кредитите, ние знаем как се получават. Тук вече е въпрос и на контрол, нещо, което също е много важно за функционирането на всички тези програми. Преди малко с вас поговорихме и за един друг проблем, а именно пазара тук. Освен, че е свито потреблението, много малка част от българската продукция всъщност се закупува от потребителите у нас. Да, големия проблем е на малкия и средния бизнес е да мери реален пазар. Той не може да го намери този реален пазар, тъй като в момента монополите упражняват силно монополно господство върху целия пазар. Ще дам няколко цифри. 88% от зеленчуците, които ние потребяваме, са внос. Около 90% от плодовете са внос. Свинското месо, което е масовото, е над 70%. И забележете още една цифра. 27% от виното, което потребяваме, е внос. Каква регулация обаче може да бъде въведена в една пазарна економика? Големите търговски вериги, които влязаха в България, поставят при унизителни условия българския бизнес. За някои вериги, не искам да споменавам кои са вериги. Факт обаче, че КЗК така заяви, че няма монополи. Тя направи такова проучване миналата година. От две години отлежава в Народното събрание проект на закон, който ще подпомогне малкия и средния бизнес да вземе своето достойно место в нашата икономика. За съжаление, правителството не намери. Парламента по-точно не намери време да го разгледа. Надяваме се, че с новия парламент той ще бъде разгледан. Да видим дали това и всичко ще бъде поставено на законова основа. Понеже вие споменахте в началото, че един от акцентите в доклада е и проучването на ключовите проблеми в икономиката, това влошаване на структурата на българската икономика, какво конкретно имате предвид? Ние отбелязахме 5 пункта, които би трябвало да бъдат под вниманието на правителството. Първият. През последните 5 години имаме ръст на брутния вътрешен продукт. Той от 65 стана 75 милиарда лева. В същото време, забележете, приходите, вместо да се увеличат пропорционално на увеличението на брутния вътрешен продукт, те намаляват. Това е първия. Втория. На какво се дължи това разминаване? Това се дължи на несъбираемост. Второе, би трябвало с ръста на брутния вътрешен продукт да расте и данъка добавена стойност, приходите, а те се запазват на равнището на 2007 година. Също нещо е с акцизите. Акцизите през последните години, особено на горива и на някои стоки, пораснаха с пъти. Нямаме изменения в равнището на акцизите, които са събирани. И накрая още едно искам да кажа. Ще продължат да растат, между другото, до година ще нарасне много акциза за природния газ, нещо, за което също ще говорим малко по-късно в предаването. И коя е последната стъпка? През последните години много силно се увеличиха приходите на общините от такси. Близо 47%. И забележете от кого ще бъдете. Тези такси за сметка на малкия и средния бизнес, тъй като те са поставени в тежко положение по отношение на бюджета. Единственият начин от кого да събират повече данъци... Но от друга страна, самите общини са основни длъжници на бизнеса. Тоест, когато получат тези пари, те ще могат да се издължат и на фирмите. Точно така. Големият срив в икономиката и особено в работните места започна в 2009 година, когато държавата трябваше да се издължи повече от милиард и 200 милиона лева на малки и средния бизнес. Тя не се издължи и започна, така да се каже, ефекта на доминото. Тоест, фирмите не получиха пари, не се разплатиха и оттам започна увеличаването на безработицата. Вие имате и данни много конкретни за тази междуфирмена задлъжнялост, която наблюдаваме, и за съжаление тенденцията е за ръст. Ще кажа само една цифра, която е красноречива. Междуфирмената задлъжнялост е над 160 милиарда лева
при брутен вътрешен продукт от 75 милиарда лева. Изключително е висока. И ако тя се развържи, това е един от начините за успеем и да почнем да разкриваме нови работни места. Като говорим за структурата на икономиката, важно е да кажем, че около 60% от наетите са в сектора на услугите. Какво да, означава това? Знак за какво е това? 56%, да бъдем точни, 56% от заетите работят в сферата на услугите. Това са търговия, това е ресторантьорство, хотелиерство, административни услуги и така нататък. Сами разбирате, че щом като повече от половината работят тези услуги, много бавно, много трудно и много мъчително ще бъдат увеличени доходите на тези хора. Тъй като потреблението е свито. Потреблението е свито и второто нещо, което е важно, около 27% са заетите в сферата на индустрията, а забележете, нашата индустрия не е свързана с добиване на висока добавена стойност, е главно преработваща, която е с ниска добавена стойност. Т.е. крайната стойност отива навън от страната, която няма възможност за увеличаване на реалните доходи на населението. Кой би могъл да бъде двигателят за растежа? Защото знаем, че има и една корекция в прогнозите за 2013 година. Не 1,9%, 1,5%, дори 1,2% е заложен вече като ръст. Безработицата, нещо, за което говорихме и малко по-рано с предишния ми събеседник, 13% ще има увеличение. Ще тревожни са показателите. Та кое би могло да промени тази негативна тенденция? Когато се приемеше бюджета, бизнеса многократно каза на правителството, че заложеният ръст от 1,9 е надценяване на приходната част на бюджета. Реално ще бъде около 1,1, 1,2, 1,3 и сега това се потвърди. Тази тенденция и тези очаквания, разбира се, свързани с свиване на инвестиции, свиване на производство, свиване на потребление, което в крайна сметка може да доведе на много нежеланото освобождаване на работна сила и увеличаване на безработица. Тоест има риск от съкращаване, тъй като до сега много пъти сме говорили, че вече на минимума е ситуацията по отношение на кадрите в предприятията. Оптимизирано е това, което е могло да бъде оптимизирано и сега няма България накъде може би ще получи Нобелова награда за понятието дъно. Дъното непрекъснато се изменя и не знаем докъде ще... съжаление, все по-надолу. Все по-надолу, за съжаление, а не по-нагоре. Вижте, няколко са нещата, които трябва да се направят успешно. Първо да се развържи инициативата на българския бизнес. Предприемачеството, бизнес, за което предприемачеството. Да се дадат, първо, тези хора, които се занимават с бизнес, да бъдат уважавани. Обществото да признае техния принос, че това са двигателите в България. Второто нещо, хората да повярват, че живеят в една спокойна и свободна държава и вместо да се инвестират парите в бизнеса, да не ги инвестират в депозити. Защото депозита, това е мъртъв капитал. Като става дума за доверието, много актуална в момента е темата за това представяне на имуществото. Повод, който беше и за вашето решение, решението на работодателите да излязат от тристранния съвет. Имате ли информация докъде е стигнал процесът в съда? Дали евентуална отмяна от съда всъщност ще върне работодателите, ще върне бизнеса в тристранния съвет? Бизнеса, по-точно ръководителите на бизнес организациите не са против показване на имуществото, което те имат. Всички те се декларират своето имущество в Националната агенция по приходите, плащат си данъците. Самия факт, че ръководителите на двете големи предприемачески организации, работодателски организации, господин Огнян Донев и Саша Дончев си подаряха декларациите, членовете на управителния съвет на камерата си подаряха... Защо тогава излязохте от тристранния съвет? Против подхода. Когато това, че бизнеса работи със собствени средства, не работи с обществен ресурс, той плаща своите данъци, а тези санкции трябва да бъдат към хора, които се занимават с обществения ресурс, с пари от бюджета. И заради това отношението, това беше последната мярка на натискане, грубо казано, на бизнеса от предишното правителство. Хайде сега да видим какво имате, по колко апартамента имате. А това, че 600 000 души са без работа, а това, че икономиката е в тежко положение, от това, че няма събираемост. И още една цифра само да ви кажа, понеже преди малко се съобщи за здравния сектор. 1 600 000 души не си правят здравно осигурителни вноски. Те се лекуват, но за сметка на тези, които се правят,
здравноосигурителни вноски. Затова е, това е тежко положението. И накрая бизнесът участва в работните групи в момента на Тристранния съвет. Като консултанти ние участваме. С наши предложения, с наши виждания. Така че ние, така да се каже, консултантската работа, не сме се отегляли. Добре, ще очакваме решението на съда, за да видим пък после дали ще предприемете и стъпка назад да се върнете в Тристранния съвет. Ние сме добронамерени. Както виждате, това, че не сме в Тристранния съвет, ние ни пречи да направим един обширен доклад, да го представим на министър-председателя и на цялото общество. И аз ви благодаря, че го представихте детайлно и в нашето студио. Желая ви успех в работата за напред. Григор Димитров с анализ за проблемите в икономиката у нас.